Чикак. Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Като среща да рече бе директора, съм си мислял да му кажа чукундури. И съм му кажа, ти си чукундур, казва. То после гори ритма, фърла, померя разни пили, чукове на обрабатена система. Сто пъти съм казвал, вие сте съм ви казвал котенце, бе. Котенце сте, бе, викам не сте лулови, бе. А, чичо даскал, ако бях се научил урока, щях да стана цар в фанера, съм и шока. Ако ти кажа, се пи ми 50 грама реки, очакам да ми се пиш, то пак аз пак ще ги спи. И безе ще си потърся в учителската стая, толкова надъркат, имам чувството, че съм в рая лекция. Аз се скоза в река, пред учебната дъска. Да беше станал шибан даскал, господин мана. Да бях станал като бате, кой копирата. Аз с интелект равен олигофренията. Е болестното състояние, бе чичо лекът. Държавата пижама, образованието памперс декът. Последите ти били от комунизма, сори бате. Ти ще се карам и цинизма, аре лате ми на гости в панелката на първия етаж, момчета. Хладилника ме празен, останаха ми две дръжета. По-интелигентни са от потребители на видок. Не знаях, че народа ни е също с толкова просто поколение с карамелени полички. А бате ми го вика пиленца, идете всички. Образованието не е чалга, а чалгата е талпа. А талпата забита здраво в тясната ни халка. А халката е смазана с китайски възелен с вискозитет. Пропорционален интелект, бърскав син. И ражда нашата държава анални индивиди. Аналчо и анали е направили се сиди. Заребили цяло стадо гарванчета с стафиди, които не знаят, що е грозде ферменте. Харакири направете, моля ви съвета, приемете колеви за тето. Изродихте се и някак променихте се. И ви къде не знае, но скрихте се. Да ви търсим по дърво и камък, честно уморихме се. И към една песимистична статистика, почти половината от българските ученици са неграмотни, обявиха от Европейската комисия. По последни данни, над 40% от подрастващите имат проблеми дори с четенето и разбирането на текст на родния език. От Образователното министерство не коментираха тревожните данни. Мъчно ми е. 41% от учениците в България са неграмотни. Неграмотни. Неграмотно. Чикак да не е срамно, много срамно да се правя аз на рапър, като съм момче нормално. И чикак да не е срамно и направо нетипично. Искам да нахраня Криско, но не мога, защото не го познавам лично. Тази рима ми хареса чак на мен. Мисля в фейсбука да се стана фен и да съм фен в листата номер 3, заедно с приятелката ми и още няколко жени. Тоест жена, тя на брой е една. И май ми се пада някаква далечна роднина. И точно сега, за да не губим смисъла на песента, трябва да поговоря за образователна система. Тя виновна е за крайно тъпият ми никнейм, защото драсках си в тетрадката, за да загубя време. Ей, тъп съм, много знам от опит, за това не правя проби. Въркам си в окото смолив, смолив колег са ученички. Всички те са селски пръчки, селски пръчки с болни жучки. Нямат пръчки в фондю, те не справя се добре с гена. Фенотипа им еднакъв, някакъв мозък им гладък, жалък. Купувам мозък, коленен подарък. А аз за Коледа ще искам валяк, валяк, валяк. Да ги налазя като паяк, паяк, паяк. Защо повтарям всяка дума три пъти? Не знам, ще питам господин мана, мана отговори. Какво? Защо повтарям три пъти всяка дума? Не знам, може би защото си съвестна чума. Не, не чух, чума. Не, не чух, чума. Чувал съм, че чума съм, но чумата не чува. За това се обявявам за словесен хепатит. Без това в Стара Зара всеки ходи не под ми. За Сърбия ме екземата на крака у нас големата. Довиждане от най-мръсна та точка във вселената. Аз съм голям рапър, велик, имам забити ръбеза. Но на външен вид съм кът растрица с концентра серна киселина. Кога успя да се затръсиш с толкова много алкохол и с този каруцарски глас, дрезгав и отвратителен? Ако го чуи през нощта, бременна жена ще пометне. Не че съм се напил, напивал съм се. И много път съм падал, пак съм ставал, пак съм се напивал. Чешите, не можеш да споделиш с него.